Елате с мен зад кулисите на концерта заедно на Коледа. Над 80 изпълнители, танцори, актьори, певци, както и десетки професионалисти зад сцената се обединиха за благотворителният концерт в Чикаго, организиран в подкрепа на домове за сираци в 3 български града. Специално за събитието от България пристигнаха и сестрите Йоана и Калина Андрееви от Трио Фида. Инициативата за концерта е на Българската евангелска църква Нов живот и ансамбъл Хоро. Освен народната музика, в програмата бяха включени класически поп и джаз изпълнения, подбрани в духа на християнството и коледната традиция. А кое ви харесва най-много от това да коледувате? Да, това е традиционен обичай от българската култура, който аз за първи път ще изпълнявам и харесва ми тази просто мъжка чаш, мъжка енергия, която идва от самите коледари. За още моменти зад кулисите и официално видео от събитието последвайте ни в Instagram, Facebook и TikTok.